Новият президент на Иран призова западните нации да се върнат към ядрено споразумение и да премахнат санкциите срещу Ислямска република. Цената на петрола се стабилизира, акциите поскъпнаха. Вие сте с Bloomberg Terminal, ето ги подробностите. Новият президент на Иран, Масуд Пезешкиян, заяви пред общото събрание на ООН, че атаките на Израел срещу Ливан не могат да останат без отговор. Същевременно той призова западните нации да се върнат към ядрено споразумение и да премахнат санкциите срещу Ислямска република. Готови сме да се ангажираме с страните по ядрената сделка, ако ангажиментите по нея се изпълняват изцяло и добросъвестно, заяви Пезешкиян, визирайки споразумението от 2015 година, с което се поставят ограничения върху ядрената програма на Иран. Пезешкиян призова САЩ и партньорите им да премахнат санкциите срещу Иран, за да положат основите на по-нататъчно споразумение. Пезешкиян заяви пред Bloomberg News, че след положителна среща с френския президент Емануел Макрон се планира да се обсъди възобновяване на ядрената сделка. От кабинета на Макрон заявиха, че страната му е готова да реши различията с Иран при ясни параметри. Пезешкиян даде ясно да се разбере в изказването си в ООН, че Иран няма да намали подкрепата си за съюзническите сили пред лицето на засилените израелски атаки. Междувременно тази сутрин се включиха сирените за въздушна тревога в Тел-Авив след изстрелването от Ливан на ракета Земя-Земя, която беше прехваната с ущи израелската армия, цитирана от Франс Прес. Съветът за сигурност на ООН ще проведе извънредно заседание днес заради увеличаването на насилието в Ливан. Очаква се генералният секретар на ООН Антонио Гутериш да говори по време на заседанието. Очаква се днес президентът Румен Радев да направи изказване по време на общия дебат на 79-та сесия на Общото събрание на ООН. По повод възможността на 10 октомври страната ни заедно с Румъния да получи предложение да стане член на Шенгенското пространство и по суша, държавният глава заяви: крайно време е, България е изпълнила всички условия за присъединяването към Шенгенското пространство. Президентът Радев подчерта положените дипломатически и технически усилия. За мен е много важно, че по време на служебното правителство на господин Донев, назначено от мен, стартирахме така важния пилотен проект за охрана на нашата граница заедно с Австрия. И се надявам всичко това да даде добър резултат, добави Радев. На брифинг за български медии в централата на ООН, той подчерта, че основните очаквания на световната общност са свързани най-вече с реформа и укрепване на капацитета на ООН за превенция и разрешаване на конфликт. Президентът посочи, че по този въпрос България е поела важни инициативи. Изисква се реформа в Съвета за сигурност, както за постоянни, така и за непостоянни членове, заяви президентът и добави, че по този въпрос България настоява за допълнително място в Съвета за страна от Източна Европа. Азиатските акции поскъпнаха, тъй като ралито, подхранвано от широко обхватния пакет от стимули на Китай, повиши стойността на акциите за втори ден и укрепи юана. Китайските акции разшириха ръстовете си, след като във вторник Китайската народна банка представи мерки в подкрепа на икономиката и финансовите пазари. Бенчмаркът CSI 300 се повиши с цели 3,2% и е на път да заличи загубите си от началото на годината. Офшорният юан укрепна над 7 за първи път от май 2023 година насам. Стимулите, които помогнаха на регионалния борсов измерител да се издигне до най-високото ниво от февруари 2022 година, са последната положителна новина за акциите и валутните пазари, които вече се възползваха от прекомерното намаляване на лихвените проценти от Федералния резерв миналата седмица. Развиващите се азиатски валути също скочиха. Като друг потенциален стимул за акциите, Китайската народна банка намали едногодишния лихвен процент по средносрочното кредитно улеснение от 2,3 на 2%. Мерките за подкрепа, представени от китайските власти вчера, включваха намаляване на лихвените проценти, повече парични средства за банките, по-големи стимули за закупуване на жилища и планове за
обмисляне на фонд за стабилизиране на акциите. Политическите мерки бяха предприети след като китайските акции достигнаха 5-годишно дъно, тъй като частичният подход на правителството към стимулите не успя да преодолее кризата на доверието. Цената на петрола се стабилизира след най-големия си ръст от повече от седмица, като инвеститорите следят развитието в Близкия изток и въздействието върху търсенето на мерките за стимулиране на Китай. Суровият петрол Брент се търгуваше близо до 75 долара за барел, след като поскъпна с 1,7% във вторник, а американският суров петрол надхвърли 71 долара. Огромният пакет от стимули на Китайската народна банка за икономиката във вторник повиши цените на акциите по света, въпреки че все още не е ясно дали това ще доведе до по-високо търсене на енергия в най-големия вносител на петрол. Суровият петрол остава умерен по-евтин тази година, като мрачните перспективи в най-голямата икономика в Азия и перспективата за по-високо предлагане от ОПЕК плюс оказват влияние върху цените. Вчера групата на производителите засили мнението си, че глобалното търсене на петрол ще продължи да нараства до средата на века. В САЩ Американският петролен институт съобщи, че търговските запаси от суров петрол са намалели с 4,34 милиона барела миналата седмица, според запознати с данните. Това ще остави запасите на най-ниското си ниво от април 2022 година, ако бъде потвърдено от официални данни по-късно днес. Българска фирма произвежда сателити, които биват изстрелвани в космоса. Това коментира в предаването в развитие Иван Михайлов, главен изпълнителен директор на Американската търговска камара. Потенциал има. Все пак ние имаме самочувствие на космическа страна с нашите постижения в и космонавти от миналото и храните, които са произвеждани за космоса и така нататък. Сателити, апарати и така нататък. В момента има компания, която изстрелва, т.е. произвежда сателити, които биват изстрелвани в космоса. Един от флагманите на тази индустрия в България. И факта, че колегите идват при нас в България, означава, че има потенциал. Този потенциал, разбира се, трябва да бъде първо разпознат от частния сектор и съответно да бъде инвестирано в. Манчестър Сити не допусна изненада и се класира за четвъртия кръг в турнира за купата на лигата, след като победи с 2-1 Уотфорд у дома. Матчът се игра само 2 дни, след като гражданите стигнаха до 2-2 с Арсенал в изключително емоционално дерби от Висшата лига. Те записаха 16-та поредна победа над старшилите, водени от бившия играч на Манчестър Юнайтед Том Клевери, като в тези матчове головата разлика е вече 69. Пеп Гвардиола очаквано направи редица промени състава на гражданите, но той пак изглеждаше доста силен с Грилиш, Доку и Фоден в предни позиции. Това беше по-важното до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.